Гледайте. В това семейство огромната любов и страданието вървят ръка за ръка, а надеждата за изцеление идва с нов живот. Всичко започва преди 2 години. Лекарите поставят на Виктор страшна диагноза – левкемия. Тогава той е само на 4. Много е трудно, когато в един момент живееш нормален живот и като съобщат такова заболяване и най-вече на дете, много трудно. Първороден внук, да, първороден син. Няма родител, подготвен да чуе подобна истина. Това не се учи в училище. Това е суровият урок на живота. Борехме се, следвахме Господ. С Божията помощ преди 3 месеца на бял свят идва Дария. Като се разболя баткото, като обмисляхме варианти за изличане на стволови клетки и целта беше такава. Ние сме се говорили помежду си, че ако един ден създадем второ детенце, ще е с цел взимане на стволови клетки. И не само. Сега е една радост в къщи за всички. Добрите новини не закъсняват. Виктор се повлиява добре от лечението и вече е в ремисия. Подготвя се след 6 месеца да тръгне на училище. А появата на Дария не е просто застраховка живот. Нейното раждане е ново начало за всички. Аз обичам Дария.